след получаване на сигнал от нас на 29 декември 2015 година, същия бе внимателно анализиран, на 35 докладван Тръжна прокуратура, вследствие на което бе сформиран екип от прокуратура ДАНС и полиция. Образувано бе доста едно производство с първо действие разследване, а именно потърсване и вземане в училища от град Пловдив, които също време бяха направени в условията на МОРС. От 30 декември до момента и МОРС задържани 14 лица. Както каза господин Попов, на 9 от тях вече са подигнати обвинения и с мерки за неотклонение. В операцията бяха включени още няколко дирекции, освен областна дирекция Пловдив, участваха областна дирекция Варна, Велико Търново и СДВР. Бяха направени екип от групи съдържани, разследващи полицаи, експерти, оперативни работници, вследствие на което на различни места бяха държани и лица, извършени претърсвания в техните домове и хотелни жилища, бяха установени вещи, които имат съотношение към вече отпадналото пространство производство. Бих казал, че от 29 до момента се провеждат ежедневни срещи, ежедневни съвещания между тези структури, които вече споменах. Правят, че се анализ на всичко, съобщо до момента и се набелязват съответни мероприятия. Може би за този кратък срок се направи дори невъзможно да достигне до 14 държави лица с 9 обвинения. Това показва, че има сигнал наистина при работа полиция, от нас и прокуратура като цяло. За детайлите по самото доста на производство, може би наблюдаващия прокурор Станка ще се получи едно това. Тук е изместка на хирургия, който по полицейска точка ще се